Днес е ден на национален траур и се моля дано ние хората си спомним, че сме част от великата природа и че много от нещата в нея зависят и от нас. Здравейте, приятели на спорта, карамбол и телевизия Шумен. След доста голяма пауза се виждаме отново, но както се казва, човек е добре да живее, може да се поразболее. Какво ще гледаме в тази вечершното издание на карамбол? Ще видим как Шумен се представи като домакин на държавното първенство, финалите на държавното първенство по хандбол за момчета до 12 години. Ще видим и едно интервю с треньора на шампионите Илко Канатов, за да разберем, че може да се прави спорт дори и тогава, когато нямаш зала и когато си принуден да тренираш навън и в снега. След това ще разговаряме с селекционера на аматьорския отбор на трите мечки Иван Стоев, за да разберем от него пък как този вече доста прословут и прославен тим на аматьори стигна до четвъртфинали на една шампионска лига, но малко по-различна от тази, за която днес се тегли жребе и в която Лудогорец ще играе с Дю Деланж от Люксембург. След това отново ще видим едно доста дълго интервю, но смея да кажа, че ще ви бъде интересно. Разговаряме с старши треньорката на волейболния клуб Шумен 05, Людмила Любенова, за онзи скандал, който стана с участието на нейните 15-годишни момичета на държавното първенство, на финалите на държавното първенство, в момента, когато трябваше да спорят и почти сигурно щяха да вземат третото място. Разбира се, с нея ще говорим и за някои други неща, които стават в клуба и около нас, за шуменския волейбол въобще. Един шуменец е на вратата на двукратния клубен европейски шампион Nottingham Forest. Димитър Евтимов все още е в ролята на втори вратар, но 20-годишният талант има своите цели и няма да се откаже да ги преследва, а има и огромни качества. Сигурен съм, че някога за това момче ще се говори не само в България, както разбира се, то дори и сега е така. И за края, накрая просто ще видим какво ще ви поднесем като един десерт преди или дори ако вече гледате световното първенство, може и да се отклоните за малко. Започваме с хандбала и 12-годишните момчета. След като загубиха първия си мач в петък, момчетата от Шумен 6-1 направиха още две загуби в групата, срещу Спартак Варна с 4-22 и срещу Павликени с 8-14. В срещите на Кръст с Пирин дойде загубата с 13-18. Така те трябваше да играят в последния ден на турнира с Добруджа за седмото място. Мачът започна с 2 гола на Михаил Иванов и домакините поведоха с 2-0. След това дойде равенството при 2-2. Ново изравняване имаше за 3-3, а почивката дойде при гол преднина за Шумен 61, като последни гола отбелязва Даниел Валентинов. Точно Дани се нагърби с много неща през втората част и в повечето случаи успяваше. И пресечеше топки, и комбинираше, а завърши резултатно и няколко самостоятелни пробива. Той вкара общо 6 гола. В края се разигра и Михаил, завършил с 5 попадения, а един гол беше дело на Сали Мустафа. Добри прояви на шуменската врата имаше Асен Иванов. Крайният резултат 12-5 отреди на Шумен 61, седмото място. То е добро начало, като се има предвид, че клубът иска да реализира свой проект за развитие на шуменските таланти и е едва в началото. А двамата реализатори са сигурни, че ще продължат с хандбала. На вас и двамата майките ви са добри хандбалистки. Това помага ли ви? Да. Майка ти през цялото време викаш отвън? Да. Чуваш ли я? Да. Тя ми помага по някой път, като ми вика, да, не, навъншна, да, навътрешна, да я знам. И ти разбираш? Да, и изпълнявам и накрая коста го. Еми да, то ти като гледаш много хандбол, като ги гледаш как играят и... Пораснал си с хандбала? Да. Притренирах карате, тенис и всичко, аз ги редувам. С какво продължавате и към двамата въпрос и до кога? Можете ли да стигнете до един такъв връх, какъвто имаше шуменския хандбал? Нали знаете, мъжете няколко години бяха шампиони? Може. Ако почваме да тренираме повече с
повече хаос. Софийският мастер победи Пирин Гоце Делчев в мача за петото място с 23 на 17. Спартак Варна се наложи над Павликени с 19 на 9 в спора за бронзовите медали, а на финала, моменти от който гледате, Русе победи Левски от едноимения град с 17 на 13. Оказа се, че отборът на Илко Канатов е от село Мартен, всички са от едно училище, обичат хандбала и нямат зала, поради което и през зимата играят навън. След последния матч беше оповестена Златната седмица. Вратар Николай Петров от Спартак, ляво крило Мирослав Крумов от Мастър, лява свръзка Борислав Марков от Левски, разпределител Камен Кънчев от Русе, дясна свръзка Венцислав Венциславов от Павликени, дясно крило Тодор Милев от Спартак и пивот Харалампи Харалампиев от Павликени. За най-полезен играч беше отличен Александър Николов от Спартак, най-добър защитник стана Михаил Иванов от Шумен 61, приза за най-добър вратар получи Николай Петров от Спартак, а голмайстор на турнира е Данил Петров от Русе. Ето го и обещаното интервю с треньора на шампионите от Русе при 12 годишните момчета по хандбал Илко Канатов. Интересна личност е той, много емоционален по време на самите матчове, подскача непрекъснато, крещи, но явно всичко това е от една огромна любов към спорта, към хандбала специално, и интересно е, че той успява да го предаде и на своите момчета от град Ветрен. Водехте, но ти през цялото време отново беше верен на себе си, темпераментен. Как се прави такъв отбор обаче, да кажем? Много трудно с такива деца, няма какво да ви кажа. Едно малко селище работим в град Мартен. Предполагам, сте го чували. Кое? Град Мартен. Това е едно селище, дори се децата са от едно училище. Много трудно с... Много труд от моя, от тяхна страна. На площадките, една площадка на открито навън, на слънцето. Помалко, помалко. Зала няма? Не, няма зала. В един салон 9 на 18, зимата студено. Но децата имат характер, имат желание. Аз също имам желание. 25 години го правя, правя го с мерак. Трябва да има някакъв... Нещо да покажат. И то се показва. Благодарение на тебе ли за обичака хандбала? Аз си спомням едно време в моето село дойде един учител и от него научих какво е баскетбол, хандбал и така нататък. Ами да, благодарение на мен. Аз то си ми е в сърцето от 40 години и там си живея 25 години, работа с деца. Това ми е втора шампионска титла на такива деца. Бронзови, сребърни медали, ами живота ми е хамбал. А не ти ли е мъжно, че след това твоите деца отиват някъде другаде, при други треньори, ти не можеш да продължиш да стигнеш до върха на пирамидата? Значи мъчно ми аз се правих, направих върха на пирамидата, проблема беше финансов. Стигнахме до мъже Б група, бях направил цяла пирамида от подрастващи до мъже. Просто финансовите средства ни спират, за да го развием и както трябва да бъде. Особено в малките селища нещата са много сложни, много трудни. Тук идваме благодарение на хора, които помагат, но с много скромни средства, иначе няма какво да се получи. Това е. Трите мечки са отбор, който неведнъж сме представили в нашите предавания, с негови успехи, шампиони в турнирите на една марка бира, в която участват стотици и хиляди отбори от цялата страна. Този път той участва в един друг турнир, Шампионска лига на Българската асоциация по мини-футбол. И за това сме ви говорили, но тази година отборът вече е на четвъртфинал и си е поставил за цел да стигне и до полуфиналната четворка. Как ще стане това, ще разговаряме с Иван Стоев. Отборът на трите мечки продължава в четвъртия кръг на Шампионската лига на Асоциацията по мини-футбол, българската. Как стигнахте до тази фаза? Ами, не е много лесно. Знаем, че това е много продължително първенство. Не аз се отпускам в много подробности, само искам да кажа, че първия кръг го пропуснахме. Имахме много добър коефициент, който ни дава право да пропуснем първия кръг, също като Шампионска лига, обаче професионалната Шампионска лига. Добихме право да се класираме директно за втория кръг. Втория кръг срещахме отбора на Лордс Бургас. Като домакини бихме 7 на 0 победихме. Ответната среща в Бургас пак победихме с 5 на 0. Следващия матч играхме с Технология Русе. Първият матч гостувахме в Русе. Победихме с 5 на 3.
много спорен матч. В реванша в Шумен мога да кажа, че ги разбихме тотално 10-3 победа за нашия отбор, което е достатъчно красноречиво. Момчета се представиха на едно много високо ниво. И сега беше изтеглен жребия, играете с гаднярите от Самоков. Еми, гаднярите от Самоков, да, така е. Аз мисля, че няма да бъде въобще лек матч. Отбор, който е достигнал до тая фаза на първенството, няма слаб отбор от тук нататък. Значи, ние си имаме поставена цел. Целта ни е да участваме в финалната четворка и дай Боже да станем първи. Първи, ако станем, това е едно много голямо признание. Добиваме право да представим България в Израел. Това е, мисля, че едно доста голямо признание, евентуално, ако се класираме и ако се печелим. В Израел какво има? Еми, в Израел ще бъде европейско първенство за аматьори. И оттам, вече ако се класираш в шестицата, отиваш на световно, но чак толкова перспектива не ми се мисли. Отбора на трите мечки вече е фактор в аматьорския футбол, доста години стана. Има ли нови попълнения? Имаме нови попълнения. Това са Юлиан Загоров, от тая година се включи в нашия отбор. Петър Петров, също и той от тая година се включи. Върна се пак в отбора Винцеслав Гичев. И много добре се представят, не само те, просто всички момчета са на едно много прилично ниво. Пинчере, при вас ли е още? Той си при нас, няма как да. При нас е. Предстои един друг турнир, който вие сте печелили два пъти генерално и два пъти сте били втори, струваме се. За купата на Каменица. Шумен пак ще бъде домакин на полуфинали, струваме се. Еми, аз имам такава информация. Това е много добре. Добре е не само за че ние сме домакини в този турнир. Добре е за града. Знаем, че хората, любителите на футбола в Шумен, за жалост, не могат да се наслаждават на нещо друго, освен на аматьорски изяви. Но така е. Добре е. Хубаво е, че Каменица отново гостува в Шумен. Хубаво е, че го има любителския футбол на Атлетик Арена. Струваме се, непрекъснато расте броя на хората, които се занимават с футбол. Не и заради отборите, така просто идват и да си поритат. Освен вашето първенство, което вече стана традиционно. Галф и т.н. Значи, трябва да мога да заявя смело, че много любители има на тая игра. Много фенове. Значи, за да отидеш на тези грища, примерно да спортуваш, да играеш в футбол, не трябва да си професионалист. Трябва единственото според мен е да обичаш играта, да обичаш футбола. Аз много се радвам, като видя примерно някой отборчо от някоя махала, примерно. Всички заедно играят, спортуват, после сядат на почаша бира. Това е. Аз възхитен съм. Възхитен съм от това, че има интерес към играта в футбол. И от аматьорския футбол да скочим към най-големите професионалисти, световното първенство, гледаш ли и кой те е фаворита? Ами гледам световното първенство. За жалост моят фаворит са издъни първия матч. Испания ли беше? За Испания съм, да. Но има много матчове. Испания отбор, който мисля, че следващия матч покажат на какво са способни. Старша тренерката на волейболния клуб Шумен 05 Людмила Любенова е огорчена заедно със своите 15 годишни момичета от това, което се случи на финалите на държавното първенство по волейбол. Просто защото след като в Пазарджик набиха доста от именитите отбори, включително и столичния Левски, и стигнаха до матч за третото място в столицата, в момента в който момичетата си слагаха екипите, стана ясно, че те са били дисквалифицирани. На едно доста странно заседание на управителния съвет на Българската федерация по волейбол, за което ще научите от самата Людмила. С нея, разбира се, си говорим и за онова, което става в клуба. Има и една новина за едно
колкото и да звучи невероятно, обединение в шуменския волейбол на фона на всичко това, което в нашата страна се разделя. Завърши сезона за подрастващите в волейболния клуб Шумен 05. Майче, отново може да се похвалите. Да, тази година е още по-успешно от миналата, с оглед отборите класирани на държавно първенство и самото място, което се взема в крайното класиране. Аз предлагам да започнем от един случай, смея да го нарека скандален, с 15 годишните. Да започнем от турнира в Пазарджик, финалния, какво стана там и какво след това се случи в София? Макар и да прозвучи типично по-български да обвиняваш другият, с оглед издадения документ от Българска федерация волейбол, който се нарича лиценз и дава право на децата да се състезават, след това федерация ни казва, че сме нередовни. Деца, които са на 15 години, играят на възрастта си, се оказват нередовни. Но пък ние доказахме с играта, че сме за финалната четворка. Дори бях сигурен, че ще вземе и медал на финалите в София. Връщаме се в Пазарджик. Там какво остана? Набихте доста отбори. Да, в групата бяхме с Марица Пловдив, Димитровград и Варна. Имахме една загуба от Марица Пловдив. След това победихме и Варна, и Димитровград. Следваше игра на кръст. Втори от едната група с третия от другата и обратно. Там играхме с Разлог, победихме ги. И след това ни чакаше първият от групата, който беше Левски. Победихме и Левски. И това ни даде правото да продължи напред в финалната четворка. Другото, което е по-фрапатно също относно наказанието ни, е, че 6 дни отбор е редовен и няма проблем, а на седмия ден, когато вече играем за трето място, изведнъж сме нередовни. Кога го разбрахте вие, че сте нередовни? Доколкото аз знам, вече когато се готвите да тръгвате за залата за мача с Славия, за трето място. Ами влизайки в залата, децата вече се обличаха екипите и тогава ми се обадиха и ми казаха, че няма да играеме, тъй като две дете от децата, Симона и Преслава, са играли при по-големите. Което за мен е абсолютно безсмислено, тъй като една седмица преди да тръгнем за финалите, Българска федерация волейбол ми издаде лиценз, с който имам право да участвам. И именно по този лиценз аз си подготвям документите и отивам с децата. В следващия момент съм нередовна, но случаят не е оставен така. Ние сме написали писмо до федерация, до Българска федерация волейбол, представили сме документите, обосновали сме се защо е така и вече, ако те не вземат решение, тъй като в момента сме декласирани с анулирани резултати, ако не се вземе, ако няма промяна в това решение, ще се обърне вече към адвокати и ще седираме за крила на детето, тъй като децата им се нанесе един такъв, те психически много се травмираха, морално бяха ощетени и бяха и много разстроени. А какво гласи наредбата всъщност за участието на малки в по-големите възрасти? Ами да ви кажа, първоначалната наредба беше една. След това тази наредба се променя два пъти, без да се прати официален мейл до клубовете. Значи тя се променя от управителния съвет, при решение на управителния съвет не се праща официален мейл. Този на другия казал, на третия, на петия ни е така. Кой видял, видял? Да, кой чул, чул, който разбрал, разбрал. Не сме единствени наказани отбор, другия отбор беше Казанлък, а пък ние не сме единствените отбори, които тези деца са играли при по-горни възрасти. Въпросът е, че се фокусираха върху нас, тъй като ние стигаме до държавно първенство. Има много отбори и от наши региони, и от другите региони, които са по същия начин, просто не им се обърнало внимание, защото не са стигнали, как се казва, до финалната четворка на България заради това. Аз пак се връщам на това събитие, или как да го нарека, то е събитие, за тебе представям си какъв знак има, но вие реално бихте могли да настоявате, че след като са ви издали лиценз, този, който е издал лиценза, той да си понесе отговорността. Той е човек от федерацията и ти ми каза, че нещо има там, ти имаш един лиценз, а пък този, който са разглеждали в управителния съвет, май е нещо добавено в него. Ами точно така, значи лиценза на девойки старша възраст, където са играли Преслава и Симона. Лиценза, който в федерацията има ръкописно отбелязано, че не могат да участват в 15 годишни с ръка. Нито има дата, нито има подпис кога е
написано това нещо. Аз имам същия лиценз, същата дата на издаване, в който няма абсолютно нищо отбелязано, което ме навежда на мисълта, че те може и в деня преди да се събере управителния съвет, да са го взели, да са го дописали, за да могат да вземат това решение. Аз съм се обосновала с тези документи. Те са изпратени от Българска федерация волейбол. Изказала съм моето становище. В крайна сметка Българска федерация волейбол в лицето на човека, който картекира, той е контролен орган. Тя ми издава този лиценз. Аз не си го издавам сама, не си го измислям. Преди всеки матч има проверка? Абсолютно, има така наречените отговорници, които са тези турнири и проверяват се документите, проверяват се редовно. Излизате и играете? Така. В следващия момент са ние същи деца. Накрая сме нередовни. Но пак казвам, не сме оставили така нещата. Написали сме възражения, обосновали сме всичко това, което, защото за мен ние заявяваме за картотека на тези деца, те ни издават лицензи. Това е все едно дете да дойде да ми каже какво да правя на тренировка и като дойде президента на клуба и аз да кажа, ами не съм виновна, аз детето е виновно. Просто трябва всеки да се понесе отговорността. Жалко, защото този отбор наистина е много добър, много перспективен. Играха ли и трите момичета от Олимпийски надежди? Да, те се включиха, бяха пуснати 10 дни преди тръгването на финал, за финали. Да им кажем имената. Елина и Христина Златеви, близначките, и Виктория Енчева. Имахме този път повече време за сработка, което даде, разбира се, и по-добри резултати. Доволна съм, от всички съм много доволна. Децата много се бориха и ако трябва да съм честна, това, което ни помогна, е, че те следваха всякакви тактически указания. Насочения сервис и тактическите указания ни класираха до това място. А този отбор в този му вариант има и стабилен ръст, доколкото аз се сещам, като си ги представям децата? Да, точно така. Значи има 5 момичета, които са по 181-2 см. Останалите са над 170 от по-малките, които са 6-7 клас. Но са така доста добре ръстов отбор, добре и стоят и като технически са добре. Две думи, ти си доволна от това, което те показаха чисто спортно-технически? Абсолютно съм доволна и пак казвам, за тази възраст, това, което те направиха, да спазват абсолютно тактическите указания. Точно това е, което аз и правех статистика на когато се играеха другите матчове и на 95%, 99% в някои случаи, точно което съм им казала като разбор преди матча, каквито тактически указания съм им казала, всички са ги изпълнили, което пък е така много добре, много радващо, защото все пак тези деца на 15 години. Те не са професионални спортисти жени, което много ме радва. Аз доколкото разбрах, близначките май са и в националния отбор. Ами те са си... Те са в гарнитурата, там където тренират това олимпийско звено, точно така, а пък вече от гарнитурата и от клубните отбори се избира една такава гарнитура официално за 15 години, която ще участва в състезания. Все още нямам информация дали са попаднали в националния отбор. За да приключим с темата, жалко е, че такива неща стават с деца и как самите момичета реагираха на това, като разбраха в залата, събличайки се, за да играят, че всъщност са до тук. Ами много тежко. Всички деца бяха разстроени. Тези дори, които са в София, казаха, давайте да ходим да протестираме в федерацията. Много разстроени. Дори това, което така ми направи най-силно впечатление, едното детенце, което е 7 клас, думите му точно бяха какво става, защо е всичкото това нещо. В крайна сметка ние не сме професионални спортисти, ние сме деца. Цяла седмица се борим и с такова желание играем, с такъв хъс сме дошли до тук, как може да правят такива неща. Значи аз предавам думите на това дете и повече няма какво да коментирам. А в управителния съвет има и един шуменец, който е от вашия клуб, Иван Сурков. Той какво казва за случая? Как е минало заседанието? Значи той не е бил на управителния съвет. Управителният съвет се решава вечерта да се съберат извънредно на другия ден. Сутринта и много от членове... Само заради това? Да, и доста от членовете на управителния съвет също не са, тези, които не са от София, не са присъствали. Значи, чакаме развитие на случая, дай Боже да е за добро. Да минем към следващите възрасти и да започнем от старшата възраст. Едно също безспорно прилично място, дори много добро, след като
Колко години Шумен не е имал участник на финалите? Ами мисля, че 11 или 12 години отбор от не от Шумен, а от нашия регион Добруджа не се е класирал за държавно първенство. Но от много години не е имало. Не съм сигурна за Добрич преди 2 години дали се бяха класирали на държавно първенство, но пък Шумен със сигурност от 12 години не е имал участник. Там ли играха Симона и Преслава? Да, да. Там играха, но за мен това, което трябва да се направи, не може едно дете да е нередовно на неговата възраст. Може да бъде нередовно при по-големи или при по-малки, но на възрастта си това е просто безсмислено. Бюрокрация, документи и т.н. Но да се върнем пак към старшата. Как минаха финалите? Колежката Ваня ги водеше. Аз бях тук с едни други съотбори 10 годишните. Това, което ни беше като цел класиран държавно първенство, се изпълни. Оттам нататък вече отборите са доста ни превъзхождат, няма какво да крия. Повечето отбори имат момичета, които те са девойките, играят в жени. Разликата е огромна. Значи там може. Разликата е огромна. Пак се връщам. Значи там може малки да играят при големите. Да, да. И разликата е доста по-голяма в класите. Разбира се, имаш и отбор, който беше на нашото ниво, така да се каже. Пък има и друго. Все пак децата за първ път отиват на такъв форум, за първ път виждат, въобще се срещат с отбори от ранга на Левски, на ЦСКА, на Марица Пловдив, на Казанлък, че дори ако щеше един Кюстендил, Локомотив, те са си доста обиграни отбори. Нивото им е съвсем по-различно. И това 8-о място ние трябва да го отчетем като успех. Ами разбира се, при положение, че толкова години въобще никой не се е класирал за финал на държавно първенство, си е успех. За мен можеше да се преборим с разлог в групата и оттам вече да бъдем 5-6 място, че по-добре, отколкото 8-о, но в крайна сметка това са деца. Те имаха доста изиграни мачове, много контроли и няма как цяла година да държиш едни определени деца като отбор в топ форма. Няма как да стане. Има пред състезатели, състезатели и след състезателен период. Да минем към младша възраст. Младша възраст, точно заради тези 15 годишни, пак стигаме до темата, понеже от Българска федерация волейболни се обадиха и ни казаха, че не могат тези деца да играят в 15 годишни младши и старша, тъй като вече старша възраст завършват финалите, трябва да изберем възраст, в която да играят 15 или младша. И ние избрахме 15, младшата прекратихме участието, като евентуално си подадохме едно... То не е молба, а за да се махнат точките, които са участвали на младша възраст, да може да бъдем изрядни при 15 годишните, което също, разбира се, не се отчете. Но така бяхме стигнали до зона, класирахме се като трети отбор за следваща квалификация участие на държавно, но както казвам, прекратихме младша възраст участието, за да може да се концентрираме върху 15 годишните, тъй като там ще им бъде повече силата, все пак те са на възрастта. Най-малките? Ами най-малките са 10 годишни. А 12 участваха ли? И 12 участваха. Значи тази година, ако направим един такъв разбор, 10 годишни, 12, 13, 15, младша и старша. От тези възрасти само 13 годишните и девойки младши не са се класирали на финал. Там нататък всичко се е класирало на финал, което е добре и още повече, че миналата година също имах много отбори на държавно първенство, но тази година са пак толкова, но пък са в по-голямата възраст, което е по-добър резултат. Идваме на къла нещо типично българско. Ти трябваш да получиш едни премии за влизането на твоите деца в Олимпийски надежди в този проект. Получи ли парите или още ги чакаш? Тук е много трудно, понеже първата година клуба и треньора получихме само за близначките, един път еднократно. Оттам нататък с третата Виктория, вече втора година нямаме. Договори нямаме. Това, което е също другото, на което ще се наблегне, защото те в един момент, тези деца, кажи речи, са ничии. Уж са наши, уж са на Олимпийско, но пък крайна сметка нито имат договор някъде, нито нищо. Радвам се, че се развиват, имат мачове, тази година им е доста силна, имат доста добро развитие, технически много са напреднали и това се дължи, разбира се, и на контролните срещи, които играха и като мачове официални с софийските отбори. Доста
доста са израснали. Връщаме се към волейболен клуб Шумен 05. Вие направихте цялата основа на пирамидата. С тебе няколко пъти сме си говорили, но Шумен като цяло би могъл да има още по-силен отбор, като имаме предвид, че има още два клуба. Вие се обединихте с единия, с Феникс 09, но има още други два клуба. Там има сигурно също талантливи деца. Да, и сега ще ти кажа още една новина. Момичетата, които състезаваха към СКВ Калбо, към спортен клуб Калбо, вече са при нас, с оглед пък момчетата да преминат в един клуб, за да може да се работи целенасочено, не да се разпокъсват тук момчета, там момчета, тук момичета, там момичета. В една сметка Шумен е малък град. Не може да си позволиме толкова клубове. Все пак трябва да сме конкурентно способни на по-големите отбори, не само да се бием помежду си и в региона, а когато излезем, повярвайте ми, когато излезем от нашия регион, корена разлика е волейбол от другите региони. Корена разлика е. Те просто са доста по-напред от нас. Че още едно доказателство за това, че онова, което правите, е доста значимо. Аз искам да мина отново към една типично българска черта. Ние сме склонни винаги, когато нещо върви, да го подкрепяме, да аплодираме, изпадаме в неистова радост. А когато това нещо случайно тръгне малко назад, веднага сме склонни да го отричаме. Имам предвид да не те мъча повече. Националите, мъжете, ето сега виждаш и залата не се пълни в София и чувам приказки сред хората и обикновените хора. Какво е това нещо? Типично българска черта и тя не е добре. Ами, та съм тук на мнение, че това ни е заложено от много далече и от много преди аз ти да се родиме и нашите баби и дядовци. И за съжаление тази черта не се е променила. Много неща са се променили, но един комплекс, който е наследен от българите и това нещо, аз може да съм зле, но ти да си по-зле, според мен никога няма да се промени. Поне не и в това, което виждам аз. Няма как да стане. Виждаш, днеска побеждавам, днеска съм добра. Тук съм малко се получава като с Исус Христос, когато им помага всички са абсолютно го подкрепят. Същата работа и с националите. Значи, абсолютно потенциален отбор. Това, че не е успял и не успява винаги, всеки път, да показва това, което може. Никак не е лесно да се справи срещу Мусерски 218 см и срещу отбор на Русия от 200 милиона избиран. Така е, съгласна съм. Аз тук имам свое мнение по въпроса. Едното е, че момчетите играят в клубове, в другите държави. Знаеш там каква е подготовката. Там през цялата година трябва да си в топ форма. Не, че другите състезатели от другите национални отбори не играят, но при нас тези, които чакаме да ни изнесат мачовете, които са основните състезатели, те са напълно изседени в клубните си отбори. А тези, които са при нас като, как да кажа, резерви или останалите момчета от 12-тицата, те имат по-малко опит, те са повечето в българското първенство играят, по-малко са навън. И тези момчета, които чакат да изнесат всичко, в крайна сметка те физически не издържаха. Не бяха добре подготвени физически и това ни попречи основно, според мен. Там има кой да мисли за тая работа, ние да се върнем пак към шуменския волейбол. Споменахме за изградената основа на пирамидата. Аз съм чувал от президента Цветомир Ценков, че може би някога Шумен отново ще има много силен женски отбор, който да е фактор в държавното първенство, какъвто беше отбора, в който и ти игра. Така е, за съжаление обаче не виждам кога ще стане това нещо, тъй като липсват хора, които искат да помогнат, така начините спонсори, които искат да помогнат на шуменския волейбол. Аз мога да ви кажа, че от тези деца, които са в момента и тези момичета, които дойдоха от Калбо, те в момента са девойки младша и първа година старш. Значи това са едни деца, които ако сега или след още една-две години нямат възможност да взимат участие в женски отбор, ще прескочат тази върза, в която се очупва така нареченото очупване покрай жените, колкото си по-малък, толкова по-добре. И когато се изпусне това нещо, става малко по-трудно.
Ами, опираме пак до това, което не става с пари, става с много пари. Казанлък е един пример, ама има да се мечтаем. Така е. Ако има хора, които... Значи не е задължено да бъде един спонсор, могат да бъдат 5 човека или 6 човека. Но това трябва да са хора, които обичат спорта на първо място, независимо дали е волейбол или друг спорт. Те са такива, които са спортисти и имат желание да помогнат. Митко Евтимов. Малкият ли си, както го знаят повечето приятели на футбола, на спорта в Шумен, по името на неговия баща Иван Евтимов, големия лисик, който е един от хората, оставили доста ярка следа в шуменския футбол, с стотици мачове и с много голове за отбора на Шумен. Митко сега е втори вратар на Nottingham Forest, двукратния клубен европейски шампион, който сега, макар и с такова славно минало, се състезава в чемпионшип, но както ще чуете от самия млад вратар, това като че ли е нещо повече, отколкото да играеш в нашата А група. За всичко това ще чуете от самия него. Митко, добре дошъл в Шумен. От кога не си си идвал? Добре, заварил. Ами стана вече около 8-9 месеца не съм си идвал. И прибрах се преди около 2 седмици. Много се прибираш в родния град, да видиш приятели и роднини. Да започнем направо с въпроса. Ти, струва ми се, този път изпращаш един добър сезон. Направи дебют в Nottingham Forest в първия отбор. Да, наистина този сезон беше доста сполучлив за мене. Успях да направя този чакан дебют. Вече 2-3 години го чаках. Направи го срещу отбора на Лийдс като гости. Успяхме да победим 2 на 0. Представи се много добре игра последните 20 минути от мача. Поради контузия на нашия първи вратар трябваше да влезна. И се представих добре. Суха мрежа, което е най-важното. Два отбора от грандовете в английския футбол, поне с имена. Да, два отбора с история. Просто заряда в матча беше много голям, защото на нас не трябваше задължително победа, за да имаме някакви шансове да се класираме за плейофите. Успяхме да победим, но за съжаление не успяхме да влезем в плейофите. За пореден път не успявате. Има ли поставена цел Nottingham непременно да се върне в висшата лига? Да, тази цел ни беше поставена още преди 2 години от новите ни собственици. За тях най-важното нещо отбора да влезем в висшата лига. За съжаление, последните 2 години поради различни причини се не успяваме, но се надявам сега от следващия сезон да успеем. Твоя статут е на втори вратар в момента, така ли е? Да, може да си на втори вратар. Все още чакам шанса за първи вратар, но това ще дойде с времето. Каза, че титуляра е 2 на 24 години, ти си на 20. Да, съм на 20 години, той е на 24, двамата сме си още млади и бъдещето е пред нас, но се надявам, че живот е здраве и аз ще почна да играя. Конкуренцията как е между вас? Може ли да измести едни добри, нормални човешки отношения? Да, значи отношенията между нас двамата са много добри. Като приятели сме, наистина той ми е най-добрият приятел в отбора, но когато заставим пред вратата, всеки се бори за мястото си. В висшата английска лига, знаеш, футбола като че ли е признат за най-добрия в Европа, да не кажем и света. Какво е нивото на футбола в чемпионшип? Значи нивото в чемпионшип, футбол е малко по-бърз, по-физически, докато във висшата лига е по-тактически, по-за майстори, ако мога да се изразя. Докато в чемпионшип статистически е доказано, че този футбол е един от най-физическите и най-много разстояние се избягва в него. И наистина футбол е много, много физически. То се вижда, че има страшно бягане там. Не знам дали са ви мерили километрите по време на мачове. Самия ти участваш ли във всичките тези тренировки, целящи кондицията? Бягаш ли наравно с всичките? Да, даже тази подготовка, вратарите бяхме наравно с целия отбор. Даже футболисти се очудиха как успяхме да избягаме тези дистанции, но ние се справихме добре. Да се върнем към Шумен и към твои връстници. Някои направиха също един сполучлив сезон, имам предвид Румен Руменов в Литекс, изигра доста мачове, вкара гол на Левски в София. Ти каза, че ти е добър приятел. Няма как. 93-те набор от Шумен. Отбора на Теню Чешмеджиев. Да, с Румен сме приятели от много време, още от малки деца. Заедно играхме при Стоян Чешмеджиев. Не съм много се радвам за него, защото той го заслужава. Последната година и половина не беше много сполучлива за него заради контузиите, които получи, но сега отново се върна обратно в ритъм.
бившият тренер на Литекс Ешеш го налагаше, което е най-важното в футбола. Ако ти дават шанс и ти покажеш, че можеш, няма по-хубаво това нещо и наистина се радвам адски много за него, защото той го заслужава. Човека, който снима с камерата Николай Георгиев, е баща на един друг твой колега вратар, вратаря на Тираспол, Гошо Георгиев. Знаеш го добре. Значи Шумен като че ли ражда добри вратари? Да, Шумен ражда добри футболисти и добри вратари. Се надявам да продължава да прави така. Даже с Гошо ми е май съседия, ако не се лъжа. И наистина много се радвам за него, защото по това показва, че с труд всичко се получава. Няма значение къде си израсне от къде си. Важното е да получиш шанс и да се трудиш. Връщам те към още едно момче, което ти е добър приятел и с което сте делили една стая в Чавдар Етрополе. Ивайло Чочев, много силен сезон и го обявиха за най-перспективния, най-добрия млад футболист за сезона. Да, и с Ивайло сме много добри приятели от много време. Бяхме заедно в Етрополе. В една стая бяхме заедно около 2 години и с него наистина имаме много добри приятелски чувства. Да, много се радвам за него, както казах и той наистина заслужава това. Показа едни много добри мачове. Все едно, като го гледаш как играе, все едно той е на терен от много години, показва една увереност, самочувствие и просто надявам се да се наложи в първи национален отбор, което не съм го пожелавам и с още малко повече късмет и още повече труд ще успее. Отвори дума за националния отбор. Ти си национал, първо беше юношески, после младежки. В миналата година пропусна някои от сборовете и мачовете заради травма. Да, за съжаление, миналата година пропуснах два лагера с национален отбор от 20 на години. Травмата беше, бях щупил пръст на лявата ръка и за съжаление бях от извън терените около месец и половина, което заради това трябваше да изпусна лагерите, за което наистина искрено съжалявам, защото много ми се играеше, иска да помогна на този отбор да се класирам на европейско. Уви, за съжаление не успяхме, но всичко от времето си. Сега юношите се класираха за европейско. Да, юноши 19 години, даже гледах мача и наистина се радвам адски много за тях, че успяха да се класират. Отбор, юношки национален отбор от много години се беше класирал и за това наистина е голяма гордост за България. Трябва всички да сме радваме за това. Между другото, твой заместник в младежкия национален отбор, едно перспективно момче също, Гошо Китанов, струва ми се, от Черноморе. Каква е и тук конкуренцията? Също така конкуренция е много голяма, защото Китанов е много талантлив вратар. Той е даже по-малко от мен с година и половина. Но наистина талантлив вратар, играе добре в Черно море. И според мен, ако продължава така да играе добре, може да стигне в първа отбора. Айде пак към Англия да тръгнем. Сега сте в почивка до кога и какво предстои като подготовка? Значи до почивка сме до края на юни. Подготовка не започва на 30 юни. Аз се прибирам обратно в Англия на 27 юни. Като подготовка ще е много тежка. Днес съм много тежка. Иначе сега в момента се подготвям в Шумен, хора редовно на фитнес, да тичам кросове и такива неща. Като подготовка мисля, че лагерът ще започне първо в Англия, след това ще се премести някъде в чужбина за седмица или две. Може да отидем и в Америка на подготвителен лагер, но все още програмата не е доточнена. Чакаме и ще разберем. Между другото, ти имаш и тренерски лиценз и се занимаваш с деца. На тая крехка възраст, на 20 години, ти си и треньор. Да, изкарах лиценз преди една година, защото когато учих в колежа в Нотингам, една от целите беше младите футболисти да изкарат също така треньорски лицензи, защото футбол е до време, както всички знаем. Да, изкарах лиценз, който мога да тренирам деца до 16 години. И сега в момента даже изкарам лиценз за фитнес треньор, което също не е много важно нещо за мене. Нали, както казах, футбол е до време. И след това може да започна или да се ориентирам към футбола, или към фитнес треньор, или нещо друго. Пак се хващам за твоята приказка, че футбол е до време. Продължаваш ли с учението? Имам предвид, че ти завърши колежа. Сега нагоре. Ами в момента си искам да изкарам тези лицензи за треньор и за фитнес инструктор. В момента малко съм се ръчил повече върху футбола, отколкото в учението, но мисля, че след година-две, ако се наложа в Нотингам, тогава мога лека по лека да продължа с учението си. Няма да те питам с английския. Как се още на времето, когато беше на проби в Манчестър Юнайтед, Алекс Фъргюсън мисля, че беше похвалил твой английски? Да, с английски съм много добре, даже още по-добре, отколкото преди години. Да, преди 3 години и половина, когато отидох в Манчестър Юнайтед, Алекс Фъргюсън даже се, как да кажеш, не че се удиви, но днес не беше добре, да кажем, удивен от моят английски език, защото аз бях тогава само на 15 години и се вписах много добре в установката и се разбирах всички момчета там. Какво мисли за тази годишното първенство в Англия, имам предвид Висшата лига? Беше доста завързано. Да, първенството беше доста завързано до края.
Аз лично исках Ливърпул да успеете да спечели титлата, защото не са печели титлата от много време, но Манчестър Сити накрая успяха да я грабнат. Моят любим отбор, така да се каже, Манчестър Юнайтед, не се представяха добре този сезон, може би заради смяната на треньора или заради други причини. Футболистите бяха същи. Да, футболистите бяха същи, но нали, треньорското ръководство беше различно. Не знам дали заради това се дължи тези резултати, но може би от до година да се представя по-добре. И нашето първенство, как ти се стори в този нов формат, доколкото имаш възможност да го следиш, разбира се? Да ви кажа честно, този формат на мен повече ми харесва, защото се отделят добрите отбори срещу, не да кажем по-слабите, но по-неподготвените отбори и е по-завързано така. Отбора на Лудогорец показва, че е най-класен отбор в първенството. Аз лично като фен на ЦСКА пак се радвам, че отбора свърши на второ място и въпреки всичките трудности, които имахме през този сезон, те пак успяха се представят добре. Мисля, че наистина първенството продължава така. Ако има хора, които влагат пари в него и инвестират в младите играчи, не в чужденците, както Литекс, например, те инвестират в младите играчи. Любо Пенев направи изказване по този въпрос. Да, така е. Ако искаме и България като национален отбор да успее, трябва просто налагаме младите ни играчи. И живот и здраве, като се обиграват, като трупат опит, ще имаме успехи и както българското първенство, така и националния отбор. Връщаме се пак в Шумен с един последен въпрос. Шуменският футбол обаче е доста в окаяно състояние. Два отбора, от които и двата кретат в дъното на В група, не му прилича на нашия град. За мен моето лично мнение е защо има два отбора. Е, това ми е чудното на мен. Защо трябва да има два отбора, двата отбора са крета във група, не мога да се направи един отбор, като един колектив, целият град да стане за един отбор, не за два отбора. И според мен, ако някой, примерно някой по-така богат човек се събере или общината помогне и събере като в един отбор, тогава може да успеем, но за два отбора, според мен моето лично мнение е, че никой няма да станат нещата. И обещания финал, за който не ви казах нищо повече. Отново ще завършим с интересни изпълнения на шуменски отбори и спортисти или на състезания в Шумен, просто защото ние сме подбирали цяла година тези интересни моменти. Те са и смешни, и забавни, разбира се, не и за тези, които пряко участват в тях, но така ли не, че спортът е една голяма емоция и нека да се насладим и на нея. I thought I heard the captain say, pay me my money down, tomorrow is our sailing day. Pay me my money down, pay me, pay me, pay me my money down. Pay me or go to jail, pay me my money down. As soon as that boat clears the bar, pay me my money down. He knocked me down.
Kick against modern jazz, unless they try to play it too darn fast. Change the beauty of the melody and make it sound like a symphony. That's why I go. Времето ни отново изтече, както се казва, незабелязано твърде бързо. Време е да се разделим, като си казваме обичайното наше до следващия понеделник и до следващия Карнабол с едно пожелание за много здрава и много успешна седмица.